някъде далече, далече, света на въображението, има едно чудно хубаво място. Емекаленд. Там всичко е чисто и приказно красиво. И как ухае. О, как ухае. А кой ли живее на това приказно място? Сигурно вече се досещате. Разбира се, че нашият главен герой е Мечо. Малкото любопитно мече с голямо, дружелюбно сърце. Я да надникнем вътре в къщата. Ще спят. Това е баткото на Емечо. А това е по-малката сестричка. А ето го и самият Емечо. Това са майката и бащата на Емечо. Добро утро, татко. Добро утро, мамо. Какво пише във вестника? Я да видя. Така, закуската. Добре. Така, да изключа печката. Всичко е готово. Така, пералнята. Хайде. Още малко. Я да видя колко е часа. Ще закъснеят за училище. Хайде, ставайте, деца. Закуската е готова. Оп, ух. Къде съм? Да, то станало сутрин. Хайде, ставай, батко! Батко, ставайте! Хайде, ставайте! Тогава аз първи, ще съм първи на закуската! На закуската! Емечо! Какво, мамо? Измили си зъбите? Ох, да, зъбите, забравим за зъбите. Хайде, ох, няма да успея. Хайде, бързо, да хапваме. Хайде, излизам да играя. Емечо! Какво, мамо? Моля те, ще ми помогнеш ли с прането? Трябва да излизам за работа. Ех, мамо, искам да поиграя. Моля те, обеща ми. Ох, добре, аз ще закъснея за работа. Хайде, ставайте! Хайде! Отивам на работа. Чао, Емечо. Хубав ден. Чао! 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 Хайде, по-бързо, за да мога да изляза да играя. Давай, пералня, давай. Емечо, написали си домашните? Ами, мислеха първо да поиграя, пък после да ги напиша. Не. Първо задълженията, моето момче, а после забавленията. Хайде, довиждане, тръгвам на работа. Довиждане, татко. Значи... Не може ли тази пералня по-бързо да свърши, за да мога да играя и после домашните? Защо не може да си играем непрекъснато? Какво ще стане от тук нататък, ще видите в следващия епизод на Приключенията на Емечо.